на тържествения вход в Йерусалим, с какво веселие и радост, за да се изпълнят думите и пророчеството на цар Давид, който казва: от устата на младенци и кърмачета ти, Господи, си стъпнил похвала. Колко ли по-голяма ще е тази възхвала за Христовото възкресение? Ще чуете пасхален канон на свети Йоан Дамаскин от дечицата в стихове и песнопения. Готови ли сте, деца? Три, четири. Ден на възкресение, нека людата сияем. Пасха е Пасха Господня, защото от смърт към живот и от земята към небето Христос Бог преведе нас, които пеем тържествена песен. Дойдете да пием ново питие, не от неплоден хал, като дейно източено, но от нетленния източник, влипнал из гроба на Христа, когото се отпреждава. Озареният пророк Авакум стои пред нас свещено бдение, подобно светещ ангел, вика и с пронизващ глас. Днес дойде спасението, защото възкръсна Христос Всемогъщия. Рано утрин да поздравим и вместо миро песен да принесем и да видим Христа, слънцето на правото, което всички озарява с живот. Слази Христос преизходи на земята и се души вечните заложби, които държаха окованите. И тридневен като Йом отида възкръсно от гроба. Този, който избрави момците в пеща, като стана човек, страда като смъртен и чрез страданието облече смъртното в нетленна красота. Единственият благословен и препославен Бог на отците. Това е избраният Исия ден, първия ден на седмицата, цар и Господар. Празникът на празниците е тържеството на тържествата. Трябва да благославим неща веки. Ангелът извика на благодатната: чиста дево, радвай се, и пак ще кажа радвай се. Бог си възкръсна, се гледа на гроба и мъртвите възкръсни. Люди веселете. Христос възкръсна от мъртвите, с смърт, смъртта и разрушението на тези, които са в гробовете живот дари. Пасха ще стегне 10 поради. Пасха нова света, Пасха тайствена, Пасха святочитана, Пасха Христос Избавител, Пасха непророчена, Пасха велика, Пасха на верните, Пасха, която отваря райските двери, Пасха, която освещава всички верни. Да се радва небесата, да се весели земята. И целият свят, видим и невидим, празнуваме празника, защото Христос възкръсна нашата вечна радост. Макар и в гроб да слезе, о безсмъртни, ти обезсили силата на Ада и възкръсна като победител Христе Божие. И на жените мироносици извика: радвайте се. И на твоите апостоли дарува мир, а на умрелите даде възкресение. Възкресения ден просвети ся людие, Пасха Господня Пасха, от смерти Бог жизни и от земли к небеси. Христос Бог нас преведем, победно поющия. Придите пиво пиено море, не от камене, не под на чудо
Лора, нека да ги представим. Лора, Петко, най-маничкият ми участник.